удостоява Михаил Заимов посмъртно с званието почетен гражданин на Созопол. Удостоверението се връчва от председателя на Общинския съвет. Удостоверението да се връчи от председател на Общинския съвет Созопол и кмета на община Созопол на празника на град Созопол 17 юли 2026 година на наследници. Мили хора, изключително съм трогната. Това е една страхотна чест, едно признание, което Михаил със сигурност щеше да бъде дълбоко изтоплен и докоснат от вашето внимание. Съдбата го беше обвързала с този град много маничък и с годините всички прекрасни емоции, които се случват за първи път, когато си дете, когато си тинейджър, когато порастваш, всичко това му се беше случило тук. Не случайно на стената на нашия дом има надпис каменен, на който пише Хич Хабитат Фелиситас, което значи тук живее щастието.